тренировки. Днес е денят на майка. Какво ще пожелаеш на своята майка? Да се пази повече и просто да бъде силна. Силна за това, че в момента трябва да е малко по-далече от мене и най-вече да е здрава. Това искам да й пожелая. И че да й кажа, че аз много я обичам. Едно пожелание сега, нали, искам да кажеш за зрителите на Спорт Арена и тези, които те гледат и следят твоите изяви. Искам да им пожелая да бъдат здрави, да вярват в себе си и никога да не се изоставят, да не изоставят вътрешната и външната си красота, да обичат тялото си, да се грижат за тялото си. Това е адски важно. Искам да кажа на всички момичета, които смятат, че този вид спорт е адски груб за жена. Не е. Бодибилдинга в момента не е като бодибилдинга преди 20 години. В момента се търси женственост и стъпил. И момичета, повярвайте, няма по-красиво нещо. И за момчетата да ви видят едно хубаво тулписи и хубаво оформени кръчета. Хубаво тяло се прави с умно хранене и с тренировка. Не с глад и с кафета и с цигари. Да го знаем. Това исках само да кажа. Много добре, Мила, благодаря ти много за интервюто и за хубавите пожелания. На теб също желая късмет да продължаваш се нагоре и да стигнеш наистина този свръх в своя живот, който ще те направи най-щастлива на всички нива. Не само на професионален, а и в личен план.